Добър вечер. Вече сме в Кисими, Орландо. Се намираме в стая 182 на Хауърд Джонсън Inn & Suites. Всъщност картите не ни работят за вратата, но затова пак ни дадоха, понеже няма двойна стая, която сме резервирали. Ни дадоха апартмент. А апартмена е с такава стаечка, малка, с цяла кухня, с огромен хладилник, печка, миялня, пиялня, тередередера. Тук си има баня с вана в едната стая и голяма спалня с две двойни легла, с отделна баня, без вана и гардероб за калян. Който дава Ники Лаудън. Харесва ли ви тука? Супер ли? Айде! Чао! Чао!